Дики и Арес ще се срещнат на терена, за да премерят сили. Надяваме се в един чист и равностоен двубой. Отбора на Дид вече е подреден на терена в формация 3-2-3, доколкото виждаме. А пък Аресите се насочват за традиционния си поздрав и химн. Нека го чуем. Павел Костов е на терен, за да подкрепи своите приятели и съотборници. И поздравът кръстърничната линия Стефан Христов. Крачи нервно. С кървясали очи гледа към терена. Набързо Денис Колев, Милен Ивайлов, Марко Фрая, Симеон Косио, Захаренко, Гатев, на вратата Радев. Това е формацията за старта на двубоя. Единственото различие от днес е, че Денис на по-топлия матч ще бъде с ръкавици. Ето и съдята, категоризиран в Футболния съюз с най-висока степен. Отличник на випуска. Преди малко играха в отборите на Олимпия и Металург. Бяхме свидетели на доста грозни изказвания. Бихме искали да споделиме с нашите зрители как се възпитава младото поколение. Един от родителите на двата отбора, няма да конкретизираме, успя да изкрещи през трибуните. Удари му една плесница на тоя безсине. Изключително мотивиращо и възпитателно от негова страна. Първи сигнал е даден Симеон с топката към Гатев, който отново е с капитанската лента. Дълго подаване към Ивайлов, който има скорост. Дали ще успее да стигне? Не, вратаря го изпревари. Денис пресича топката. Всичко е на живот и смърт. Отваря се, моля, иска да между тях. Всичко или нищо. Симеон! Сам, напред! Заложено. Напред! Рая, движи се! Първо или второ място на този матч. Симеон продължава да води топката към Рая. Браво, момиче! Не успя Рая да се открадне топката. Марков с не много добро първо посещане. Стефан Христов е навлезнал дори и в терена, напуснал е оградената за треньори зона. Правят му забележка състезателите на съседния отбор. Още! Захар газ! Извинявайте на един. Рая изпълнява! Рая! Влизай вътре! Рая ще изпълнява фаула, който и беше Захарен! Захар готов! Рая! Помпа дюза, Рая! Помпа дюза? Милен, следвай! За нещастие помпа дюза се слага на автомобили, които не са много известни с качеството си. Първа! И топката не можа да влезе във вратата. Добре! Браво, деца! Този път агитката на Арес е в десния сектор. Оставяне, Матей! Почти всички са на лице. Всички са тук, за да подкрепят своите деца. Косио връща към Радев. Радев към Косио. Косио към Денис. Лошо посрещане на Денис, първа възможност. За щастие неуспешна за Дит. Извинявайте, подкашляме. Студеничко е, а нямаме чай. Залъгващо на Радев. Гатев. Гатев към Мони с много добро подаване към Марков, извинявайте. Не успя Милен да си измъкне топката. Захаренко покрива. Гатев. Радев към Косио. Косио към Мони.
Косио. Марков. Трябва на скорост. Още! Браво, Адриан! Давай напред! Забирай! Бързо тръгвай! Ще успее Гатев да се пребори с номер 29. Дори бързаш! Ще се избърза. 29-ката. И това успокои играта. Захаренко критъчо. Дига поглед. Денис. Денис. Милен. Не е много добро подаване. Браво! Косо невероятен. Отне топката. Ще види ли Рая. Марков. Не. Колев. Колев с невероятно подаване към Марков. Хайде, Марков, стигни тази топка, но той не успя. Дели се назад! Зад тебе има човек! Давай напред! Добре! Отивай до един, бита! Едно! Браво! Захаренко към Косио, Още Косио дай към се! Гатев. Сам! Милене, поправа! Чакай, Денис! Гатев към Пускай я! Денис. Пускай я! Стана, Адриан, остави го, опа! Абе, Милене, поправа, бе! Дай, Милене! Дай, Милене! Отивай! Отивай! Рая, качвай! Дека, отивай! Петроцяни се да притиснат максимално. Дит. Първа с глава! Абе, дай чара, можеш, давай! Матей! Давай! Дай, Косо! Марков тъч. Стъпете му на това! Прибирай! Абе, слушай, бе, какво ти говоря, бе? Ма ти се измътна! Се измътна, човек! Ела съм, Вики! Давай към Адриан! Браво, Денис! Симеон успя да си стави Адриан сам! топка. Адриан сам! Милен. Путай! Путай! Милен. Браво, Милен. Денис! Браво! Продължава Милен да води топката. Търси с кого да комбинира. Още! Вижда Симеон. Симеон дали ще види Марков. Вики, пази я! Дали ще успее Марков далечината да стигне. Да, стигна я. Там! Назад! Денис! 1-0, дами и господа! 1-0 за аресите. Резултатът е открит. Пета минута на матча. Стефан Христов разкъсва своите дрехи от радост. 1-0. Всички се обърнете с лице към мене! Концентрация! Напред, Денис, напред, давай напред! Всичко, което се изисква е концентрация. Напред, давай напред! Аресите могат. Не веднъж са го показвали. Дай! Моли близко до Денис! Сега! Къпи, Милане! Къпи го, бе! Матей! Косио, Меси! Тръгвай, Шарла! Тръгвай! Браво! Сам! Косио. Бързо, Денис! Марков. Да върви! Още! Симеон с едно. Реакция! Може и фал! Напред, Долин! Дай ми те! Газай се! Денис. Добре! О, Дека! Успя Милен да открадне топката. Гавня! Борбата е безмилостна. Как казва? Аут. Той ще ми скъса нерви. Двама горе! Рая, бегай горе! Дели се, прибирай се! Не е много съгласен Христов с отсъждането. Дали имаше На хора, Милане, изтъпване с Дека! ръка, не можахме да видим добре. Или беше само Захар! с тяло. Захаренко. Гатев. Радев. Косио. Вътре! Идва! Симеон. Леста е вътре, Долин! Радев. Качвай! Качвай, Леста Моли! вътре! Рая! Добре, давай, Долин, пи на дясно! Гатев. Ела, Денис! Не се вижда. Моли! Добре, Дълга ляпни, топка. Денис! Мина! Браво, Денис! Той Милане! Браво, говено! Браво! Бори се Милен с всички сили. Симеон. Рамите! Още Успя да се открадне тази топка. Страхотен пас към Марков. Вадя! Какво ще направи Марков? Топка към Милен. И за съжаление, Добре! вратарят
Беше направеното място. Корнер. Нищо, Милка! Не ти, Денисе, не ти! Рая, нищо си сляв, бягай, Райче! Захар убита! Дали ще успеят арасите да Ангажирай се, увеличат своята разкочиш! преднина след Денисе, статично втора! положение. Не един път са го правили. Много приятна мека топка. Корнер. Рая! Спокойно, момиче, не бързай! Гатев! Да скочи, Стефане! Рая, по-падюза! Опита Рая да не се удар, Матай, но успешен. Да! Няма засада! Рая. Денис беше притиснат и от Милен. Не, извиняйте. Денис и Милен притиснаха състезателя. Да върви! Номер 21. Още! Ето тук, Гатев! Добре! Стой, пак! Косил. Рая. Косил. Гатев, събирай! Друга грешка на Косил. А Гатев е абсолютно сам. Ти си, Стефане! И отново Олимп се намесва в лицето на своя бот Арес. Няма! Марти, ела! Айде, Шараф, карай ги тия, вкарвай! Айде! Невероятно, дами и господа, бяха спасени аресите. Смяна в отбора на Дит. Номер 2 влиза. Номер 18 излиза. Косил. Вътре, уче! Удар! Добре! Стой! Милеле, стой! Мони, Рая за теб! Сега, Денисе! Сега! Добре! Сам оставя! Браво! Дай се! Гатев. Сам! Успя тази топка да отклони Рая към Милен. Още! Милен към Денис. Навлиза през центъра. Напред! Беше му отнета топката. Опита между четирима. Няма как. Първа! Шарва! Дай, Косил. Добре, уче! Категорично имаше игра с ръка, която остана отсъдена. Браво, напред! За наше щастие. Патай! Браво! Симеон не спира да се бори. Косил. Сам! Дрибъл! Денис. Гатев! Остави към Захаренко. Сега! Захождай ли! Към Денис. Захождай ли, Захаренко! Наше! Тъч за Арес. Сменете се там! Коса ела насам! Мони! Дръпни се оттам леко назад! Притиснати със своята половина Дит. Но не трябва да бъде подценявано. Защото те имат скоростта да излезнат Косио! и да се разгърнат много бързо. Успокой се, спокойно! Рая, слезте ли? Марков към Косил. Косил Сам! към Денис. Още! Страхотно видя Денис Захаренко. Какво ще Надиграй направи се! Захаренко сега? Вадя! Пробива. Успя да вкара топката навътре. Рая задържа. Марков опитва да пробие на скорост. Гатев навътре! Събирай! Назад, Денисе, назад! Към Мони! За Дит. Браво, Рая! Подготвя се нова смяна в отбора на Арес. Извинявайте, на Дит. Дама загряват. Искай топката, Лучо! Добре! Давай, тръгвай! Назад, отстъпвай защитата! Тръгвай! Успя Коси да пресече тази Идва топка. рече! Симеон да я раздвижи. Рая Още! към Симеон. Ще види ли Още, бе! Симеон Захаренко. Дей се, ласа! Към нея!
Его, Денис, Гатев излезте вътре. го видя. Денис, излезте вътре. Дай му излезте вътре, дай му я! Пак! Гледай ли се! Добре, дай, ама това пас да сбори. Милен! Взимай, Тоно! Браво! Браво, деца! Браво, деца! Добро. Подавано в страна на Захаренко, Браво! но пък Браво, изпълнено влезте със тук. смисъл и идея топката да премине към Милен Ивайлов. Потъча! Пак там да спечелиме нещо! Там да спечелиме! Денис! Печели! Денис успя да се измъкне, но не за дълго. Браво, Денисе! Браво, Денисе! Феноменален, ей, животно! Не спира Денис да се бори. Браво, Дени! Денис Колев, номер 17 от Арес. Наистина днес му е ден. Има всичката сила на света събрана в себе си. Милен, Денис. Реакция! Успя Симеон да открадне тази Ай, топка. десет! Рая трябва да нанесе удар. Браво, Прави Рая! го. Браво, Рая! Дълга ще! Дълга! Отва! Стой! Сега вземи я! Сам! Бързо! Сам! Симеон към Денис. Денис със едно няма никаква засада. Аут. Браво на всички! Двама горе! Матей! Косио, бягай там! Сега Косио мести! Хайде, Рая, опитай нещо. Още Захар на Към дупка! Симеон Едно! към Захаренко. Захаренко с едно към Денис. Денис се лепи топката на крака си. Отново пробив Реакция, между реакция трима. още! Излишен. Сам, вадя! Симеон към Захаренко. Няма игра! Търси какво да направи Захаренко. Браво, И печели Захар! тъч. Денис пред него! Захаренко към Денис. Денис. Удар! Браво, Симеон. Симеоне! Избяга му топката. Симеон Косио, Симеонов. като е така, гледаш Матей, ако пуснат него, И трябва не на беше него. много плътен удара. Стой така по-широко. Стой така между тях! Имаме номер 34, номер Престан! 16. Отивай! Играват, а през това Отивай! време Милен не спира да притеснява отбраната на Дит. Спускат се Дай, като уси по трима в един аресът. Там! Дълга топка. Ей, деца! Тази топка не трябва да излиза от там! Отсъвяй мести, Гатев! Матей изпълнява! Матей ще изпълнява тъча. Денисе! Далечната част на вашите екрани. По-назад, дай към мене! Прибирай! Добре, наша, взимай! Не са доволни родителите от Дит. Няма и как да са щастливи при положение, че остават в резултата. Сам! Гатев, Към мен! бавна топка. Не можа да стигне до Захаренко. Номер 29 беше по-бърз от нея. Денис към Захар. Запазя! Захар към Милен. Излезте центъра! На центъра двамата! Денис е готов! Не бързай! Милене, събирай! Тръгай, Учо! Тръгай, Дудин! Денис е много път! Денис първи! Дай напред! Охо! Касявай! Гази го! Давай напред! Пробиват момчетата от Дит. Не бързай! Помогнете! Измъкна се между трима 21 номер, а 88 просто се разходи. За щастие Марков се намеси категорично с абсолютно чист падат. Взимай!
Дано не станем свидетели през второто по време на грозни гледки. Тъй като в развитите страни футбола с деца е празник. Страхотно да видим Милен Ивайлов. Стой! Стой! Симеон към Захаренко. Захаренко, Рая. Сам! Не пада топката на земята. Вече е там. Отай до край! Вадя! Захаренко. Вадя! Захаренко. Пробва Захаренко. И го прави. Право в ръцете на вратаря. Нямаше сила на удара. Не се получи изненада. Рая сваля към Симеон. Рая. Рая. Рая към Захаренко. Бавни са топките. Захаренко ще успее да достигне. Да. Излезна, казваха от Дик, но в момента, в който притежанието стана тяхна топка, вече спря да е излезнала. Събирай далите назад! Марков. Подхлъзна се, състезателно Дик падна по него. Моли, извини се! Това беше много грубо нарушение от страна на Симеон Симеонов. Силно казано грубо, но изненадващо. Неправилно. Няма да последва картон, само устно предупреждение към момента. Дели се! Денка! Като ни прегната преста, веднага прибираш! Много е важно. Чисто психологически и двата отбора да издържат на натоварването. Качи с него! Качи с него! Давай, Сашо, давай! Излез! Нека излез! Давай напред! Стой! Стой! Събирай се! Дай лъче! Стига, ти казаха, върти да заставя, дигаш се. Засада. Гледай линията! Този път беше добре! Публиката на Дите доста експлозивна. Вите, излез напред, Вите! Съдята Вите! е видимо не много възрастен, който може би ронва авторитета му пред състезателите и пред родителите. Но това, че някой е млад, не значи, че е неопитен. Само удар! Денис към Рая, хайде Рая, не можа Рая, просто нямаше никаква сила на удара, а имаше времето и възможността да отиграе по начин, по който да разкъса мрежата. Марков успя да вземе топката. Нарушение. Беше изтласкан умишлено. Влизай всички! Без Гатев и Захаренко. Моли! Ей тук пред защитата. Матей, стой там! 22 минута. 22 минута от матча. Нашите колеги от фотостудиото ни питат. Запази я! Реакция! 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 Косио беше на правилното място. Подаване към Рая. Рая да комбинира, гледа. Денис си показа къде иска да получи топката и я получава. Денис беше засечен удара му. Дай напред, горе! Пети! Браво, дай уче! Браво! Дай ми те, сам! Събирай! Дай Шарва! Много лошо се разминаха и Гатев и Захаренко. Радев улавя. Дълга топка, която не премина. Давай, Люче! Аре, оче, стопе, уче! Пасаше! Пас! Рая ще успее да вземе тази топка. Давай напред! Не можа. Браво! Дай Тодин! Удар. Много лошо. Давай, Се изплъзна топката от ръцете на Радев и корнер. Събери, ела тук, ела навътре към него. Вите, вътре, Вите! Вътре!
Хайде, Милене, ти можеш. Милен абсолютно сам. Като участват вълци. Един е преминат, втория преминат. Хайде, Милене, хайде, Милене! И не. Отново не, някаква магия тегне над Милен Ивайлов. Някаква прокола. Нищо. Щом успя един път, ще успее и втори път. Мотивацията е страхотна при него, желанието също. Дека! Дека! Напред! Захаренко, топката отново е в Милен, който я пренася по крилото към Марков, който я губи в тъч. Браja, дели се! Матей, събира назад! Матей, леви коли! Са силни емоциите при Милен Ивайлов. Може би и това му попречи този път. Браво, момиче! Добре, дай му, дай му! Захаренко, дали ще предпочете вратаря, Радев, да. Саше, дай, би халфа! Уче! Радев, без напрежение към Косио. Учо! Идва! Много я! Косио с едно към Рая. Рая успя да открадне топката за момент. Гатев. Денис. Нарушение отсъдено срещу Денис. Само че Денис този път не става бързо от земята. Надяваме се, че не е нищо сериозно. Край на първо полувреме. Оттегляме се на почивка при резултат 1-0 в полза на аресите. Казах ви, че емоциите са много силни. Виждате на вашите екрани. Има нужда от прегръдка това момче. Всичко е наред. Всичко е наред. Ето Стефан Христов се погрижи за това. Температурите започнаха да падат. Но само при нас на терена температурата е над 100 градуса. Денис Колев също разстроен. Напрежението и стреса е повече. Самите ареси доказаха на себе си, че могат повече от това, което показват, стига да вярват и да го пожелаят. Отсреща гидката на Арес. Далечината потърква доволно ръце. Невероятно, както виждате, дори и те се събудиха на полувремето. Вижте какви неща правят, какви пируети, невероятни. Подкрепят своите родители. Къща ти, моето име, разбира се. Те са ми верни фенове. Няма как да не го правят. Подкрепят всички, подкрепят нас медиите, подкрепят и състезателите. Стефан Христов дава наставления. Връща се отбора на Дит на терена. Виждаме, че под рамката на вратата ще застане нов състезател. Няма как да познаваме всички деца, които се състезават в Купа София. Всички вече от Дица на терена. Ето ги яростите, които изгледат наставени. Къде е напрежение, къде е болка, се вижда в очите на тези деца. Стефан Христов изглежда спокоен. Дайте малко стрепсис. Напрежението. Съберете се сега. Може би ползва някакви помощни средства, които го държат спокоен. Нямаме представа какви медицински.
инструменти. Съдята чака. Съдята чакаме. Той може би отиде да се сгрее, тъй като с голите му крака на тази температура е трудно. Пускайте и вие. Още една топка се появи, съдята я донесе. Минала проверка най-вероятно, преди да се появи на терена. Айде, айде, съберете се. Събрани. Гатев, не Дами и напред. господа, Ще внимавате как ще излезе. ladies and gentlemen, съдийският сигнал е даден, топката е притежание на Дик. Започваме второто полувреме при резултат 1-0 в полза на Арес. Браво, Монка! Браво, Данка! Браво! Падни ще свирне, падни ще свирне. Мати! Ей, запрот. На тази топка Напред игра! Напред! Матей Дай, браво! ще успее да стигне, притискат състезателя на Дик и връща към вратаря. Добре, Вратаря с едно не много напред, добро изнасяне на напред, топката. тръгвай, Шаро, тръгвай, За айде! съжаление нямаше състезател на Арес, който да поеме тази топка и да нанесе удар. Денис далечината, задържа. Надигравай се! Милен Алекс, давай, Мите, напред! не можа Тръгвай, да Шаро, подаде към давай! Рая. Тео! Дълга топка. Радев почти в центъра. Феноменален си, бе, Деяне! Айде да се прегрупираме, давай! Топка по крилото. Стигната. Той се центрира! 1-1. Както се казва на футболен език, имаше мрежичка при нашия състезател. Надбягвай! Милен забрави да вземе топката. О, Део, спокоя! Аут. Далечината, може би в небето, виждате. Поредния кацащ самолет Четворка! в нашата туристическа дестинация Милене! София. Какво ли се вижда от самолета? Тъча! Косов през центъра, добре свалена топка от номер 88 на Гърди. Много лошо изчистена Део, топка от пренеси Гатев. играта! За Пренеси щастие Радев играта! беше зад него. за да Пренеси покрие. играта, Део! Део, пренеси играта, събери! По фланговете! Ето то, Матей! Дълга топка. Много високия състезател и капитан Още, още! Рая. Симеон. Не разбрахме точно какво иска да направи Симеон. Браво, бе! Дали ще стигне Гатев от топката? За Радев. Марков, извинявайте. Дори аз се развълнувах. Давай, Йо, кой чакаш? Закар! Давай напред, Мите! Косов. Симеон. Напред! Давай напред, Шаро! Део! Дай! Пренеси я пак! Та е добра! Плотно подаване. Давай, бе! Съжаление няма никой там. Много се прибрахте! Изпълни точно Много се инструкцията прибрахте! на Христов Радев с пренасене на топката по фланговете. Косио! Там е топката! Стефан Христов няма как да видите, толкова наелектризиран от напрежение, че цялата изкуствена трева е по обувките и тялото му. Запази! Просто е като магнит. Дека, айде, дека! Как си несигурно играят в защита аресите. Допускат се много грешки. Не знаеме до кога от Олимп ще бъдат благосклонни към тях.
Нарасите с Дени корал се! черен екип. Моли, качвай! Слизай! Дизайн на Ива Танева. Гатев. Не можа да премине тази топка. Рая. Единственият човек по конкуренция по ръст на капитана на Дик е Рая. Имаше нарушение. Тя изпря да играе. Захар, качи сега! Косио! Дай! Тръгвай! Тръгвай тук! Мина! Алекс! Сам! Добре! Борба по тъча. Тъч корал. Напред! Хайде, Мони! Имаше някакъв лек прием от кунг-футо. Захаренко към Движете се в средата повече! Радев. Радев, опасна игра, играе. Рая. Косио. От въздух! Косио към Марков. Слага тялото. Не можаха да си вземат тази топка алесите. Симеон сега. Дълга! Рая към... Диагонал с едно! Много дълга тази топка, няма как да стане. Може би малко по-леко трябваше да почупне Марков топката. И ще да се получи брилянтно нещо. Запазя! Милен. Денис. Задигравай се! Денис има шанс да навлезне. Задържа. И ето най-накрая Милен Ивайлов счупи оковите на злата магия и отбелязва усмивката грее на лицето му. 2-1, 2-0 зарез. Развълнувах се и аз под селее по лицето ми. 2-0 зарез. Милен Ивайлов, който вече е извън полезрението на злата магия, която дебнеше над него, но нищо не е свършило. Както обичам да казвам, 2-0, 3-2. Дейката първи! Нещо познато. Косио, Тема пак! Марков. Дълга! Получихме позвъняване от висши органи, но нямаше как да отговориме. Високо дигнат крак. Милен Ивайлов в свободното си време се занимава с тайкондо, което му помага да... 4 човека влизат в игра. Удит. 4 излизат. Така, значи има коментар. Супер. Това е хубаво. При тебе! Беги ли към мене? Към мене пренести! Мести сега на другата страна. Събрани! Милен веднага се възползва от грешката. Не можа да премине. Втория защитник на Дит. Още! Прибирай! Лева на топката! Милена пред топката! Имаше издърпване, което беше маркирано като нарушение. Поредния полет каца в България. По-точно летище София. Мисля, че това е Уизер. Ако беше петък, щях да съм сигурен, че са уикенд туристи, но сега не съм толкова убеден. Едно! Милена газ! Добре! Не погледна на къде да прати топката. Марков, въпреки всичко, успя да стигне. Хайде, Денис! Още! Браво! Денис страхотно видя Марков, невероятен поглед на това дете. Дай, Матей! Много са притиснати Дит, резултата е 2-0. Тъч корал. За гърба ми организаторите сменят батерията на своето мега луксозно устройство
с което снимат. Те имат средства за разлика от нас. Ние сме бедна телевизия. Но в колорите им водещ, Колорите им водещ, но безплатен. Марко се бори, фал в нападение. Много добро решение от състезателя с номер 18 на Дик да спре топката, за да не бъде маркирано повторно изпълнение заради движеща се топка. Това е дисциплина. Меси! Назад, наляво и по диагонал! Милен не спира да се бори. Вдъхнови се много от гола, който отбеляза. Пепите! Рая с едно към Марков, топката не стигна своето предназначение, слаб беше паса. Успява Косио да задържи и подава към Радев, който няма с кого да комбинира. Видя Гатев, забави се, истински късмет. Отново Милен е в центъра на борбата. Василев и Найденов загряват към страничната линия. Отивай, дека! Захаренко и Симеон не се разбраха какво иска да направят. Гатев изчисти. Дрибол напред! Давай, Алис, напред! Давай напред! Дай, Ади, дай напред, дай, Ади! Добре, Ади! Стопете! Дай напред! Браво, дай сега! Не трябва да позволява Гатев да се обърне. Веднага трябва да стане. Още! Не, отпусти това! Удар отдалече. Радев с фантастичен плонж. Разтегна се като пантера. Смяна, господин съдя! Смяна, господин съдя! Матей и Мони! Матей и Симеон излизат, Василев и Найденов влизат. Чакаме да се вържат обувките. Активност. Последни инструкции даде Стефан Христов на новите смени. Дълга топка. Браво, Валери! Валери с първо докосване до топката. Тъч за кораловите. Още! Дали ще види Милен. Няма как между двама да направи подаване. Никой не се откри пред него. Браво, Валери! Валери успя да откарне тази топка. Гатев към Валери. Валери. Браво, Валери! Още! Подлага се Денис от въртеливото движение на топката. Излез на центъра! Ади! Беше силно фалцирана и го обърка. Тъч корал. Публиката наресе на крака. Валери! Там моето пат! Там! 13-та минута на второто полувреме. Резултата продължава да бъде 2-0 полза на кораловите. Или скаридите, както ги нарича Ива Танева. Личният дизайнер на Росен Танев, която прави и екипите. Така стоиш, така, там. Замахвай! Денис. Напред! Давай напред! Напред! Събирай, Антоне, събирай! Нямаше какво да се случи. Рая ще успее да си вземе топката. Прави го. Найденов.
И досек на Найденов с топката. Бег, спи Саня! Саше, Ева, Саше! Саше! Милен Ивайлов излиза, на негово място влиза Биби. Виляна. Валери. Не трябва да се оголват. Хубаво е, че във футбола има засади, защото иначе ще да стане много неприятно. Първо докосване на Биби с топката, много лошо. Юли! Ела за малко. Ти сте врата, браво. Тач Корал. Станев! Рая за момент открадна топката, но това беше само миг. Някак си се разпиляха ареците, не знам какво се случва. Объркани са. Даже Денис ще влезе, Гатев ще влезе. Тук от коментаторското студио виждаме, че Юли се подготвя да влезне в игра. Станев и ти влизаш. Както и те Ян Цанев. Трето спиране влизат Дани. Биби малко плахо подходи. Дай, Бирче! Дай! Отивай! Тач Смяна, Корал. господин съдя! И смяна. Взели се! Радев! Гатев! Влизаш в средата! Той като Валери и Рая пред вас! Промяна и в плана. Гатев влиза в средата, Цанев на вратата. Юли отива на мястото на... Не. Антон Найденов отива в ляво. Гатев пред защитата! Дясно Юли. Направи се и смяна в отбора на Дит. Мите там стой, съм. Юли! Слушаш ме? Найденов към Биби. Биби си повежда топката, беше затворена. От по-едрия състезател, който върна на вратаря Найденов. Подаване към Биби и корнер, доколкото виждаме. Антон Найденов се насочва за изпълнение на корнера. Валери отвита, Гатев влиза. Вече се обърках кой какво трябва да прави от всичките наставления. Христо. Късо към Валери. Опитаха нещо за учене. Захаренко. Дай напред, бързо, дай! Много интересен удар. Някога му казах на Сватбарски, Биби, просто трябва да го направи. Много силен изстрел, топовен, неточен, но силен. Ето го, Витко! Дай, дрибъл, напред, искай топка, дай! Давай напред, Вите, напред! Тръгвай, Луче, тръгвай! Браво! Дай, Много лесно мина тази топка. Юли към Цанев. Цанев задържа към Гатев. Много бавна топка. Беше чист късмет, че мина. Гатев към Юли. Юли по крилото. Успя да избута топката към Биби. Дали ще успее Биби, както се казва, да я вкара вътре. Корнер. Не, аут беше отсъден. Интересно решение. При положение, че тя опита да завърти топката към полето и беше отклонено от защитника на Дит. Много си отворил, Антоне! Много си отворил! Мести, айде, Каренко! Успя Антон Найденов да блокира удара. След това задържа състезателя на Дит за ръката. И се случи нещо. Не виждаме от тук какво стана. Найденов е на земята.
Изправя се, държи се за крака. Послужи си Антон Найденов с издърпване, което и доведе до фаула. Биби открадна топката. Задържа я. Нямаше с кой да комбинира. Захаренко. Малко припряно играят. Найденов не можа да овладее топката. Сега отново се я взе. Трябваше според мен да опита удар от този ъгъл с вътрешната страна на крака. Можеше да се получи интересно. Косил по неясни причини изчисти в къч по приложение, че можеше да играе с Цанев. Нямаше никой с него. Стискай зъби! Юли, отивай! Диагонал! Биби мести леко. Стой. Дани и Тодоров са също при страничната линия. Смяна, господин съдия! Много смяна. Рая и Захаренко! Рая и Захаренко излизат от игра. Браво, Рая! Браво, Рая! Рая е поздравена от своя ръстов противник. Гатев! 78. Примери се отзад! Може би са прехвърчани и скри на терена. Антоле, влез в средата! Пред защитата с Валери! Отново разместване в отбора. Тони, пред защитата си, Тони! 21 минута на матча. 2-0 за Арес. Биби по крилото. Хайде, Митко! Хайде, Митко! Добре, Димитре! Браво, Валери! Валери, ето Пехливански борби, както видяхте. Браво, Валери! Имаше борба. Объркан спорт. Тук не е Татамито. Тук е зеления килим на Цар футбол. Давай, изпълняй, Тони! Найденов. Юли! Тодоров към Биби. Биби задържа. Тодоров. Валери. Валери, браво, Валери! Имаше контакт на Валери с футболиста с номер 76. Беше маркирано нарушение. Браво, Биби категорично ще бъде наказана, Дале ти пука, спокойно! защото пресече топката. Пред топката! Беше много изненадващо от нейна страна. Изскочи от сенките. Пред Като топката! истински самурай да стана пред топката. Дръпни, Тони, дръпни! Валери, ела към мене! Дълго изсипана топка Цанев. Да я, бе! Дълго! Маля! Много лошо изпълнение от страна на Митко, Цанев. спокойно, бе, бите! Браво на Деян Цанев. Успя да хване тази топка. Дълга ще опита пак. Отново не много добър опит. Найденов отклони тази топка. Мина, Валери! Хайде, Валери! Отново имаме борби. Дани. Беше отнета топката там. Суматохата е жестока. Валери! И стана бой на терена. Валери изпусна своите нерви. Много грозно. Номер 80 от Дит и Валери. 2 червени картона на куп, дами и господа. Нещо, което не трябва да се случва в детско-юношеския футбол, се случва пред камерите, пред вас. Абсолютно безмислено. Или отзад, на място Адриан, че го няма. Тръгвай! Последни минути на матча. Ескалира напрежението. Адриан, ела. Нямаше нужда от тези неща. Напред! Да, тръгвай! Гатев. Антоне! Митко, прибирай пред защитата! Истински уси са аресите, спускат се веднага. Тази топка не трябваше да бъде пропусната така елементарно. Върти се състезател с номер 88 необезпокоявано. Браво! Невероятен Гатев!
Невероятен Гатев измъкна топката от гол линията. Резултатът продължава да бъде 2-0. Истинска футболна драма, драги телевизионни зрители. Бивай с човек! Матч достоен дори за финал от Цанев Улавия. Не от тук! Има време. Край на матча! Край на матча! Арес Дит 2-0, дами и господа. Арес се преместват с една крачка по-близо към финалите и към купата на Купа София. В утрешния ден радостта и прегръдката е видима за всички. Нямаме думи да опишеме тези емоции. Браво на момчетата от ТИТ. Истински борбени. Ето го на екрана пред вас. Минава и капитана на ДИТ, номер 88. Публиката на Арес е в истински екстаз и крещи: Арес, Арес! Дами и господа, това е всичко от нас. Може да се почерпите спокойно тази вечер. Всичко мина добре, с изключение на 2 червени картона, абсолютно излишни. Това са неща, които трябва